Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите този есенен омбре маникюр. Избрах тези цветове за основни. Вие можете да изберете каквито на вас ви харесват. Нанасям от по-тъмния цвят на котрето показалеца и палеца си и от розовия на останалите два нокътя. След което на гъбичка нанасям трите цвята в поредността, в която виждате, и правя омбре на средния и безименният пръст. Имам видео посветено на омбре маникюра, погледнете го, ако искате по-задълбочена информация. След това използвам този брокат и тънка четка, с която правя по 4 триъгълника на нокът. Мисля, че изглежда много красиво с омбрето отдолу. Разбира се, може да пропуснете тази стъпка, ако не ви харесва. След това слагам топ лак и това е завършеният маникюр. Много красив и подходящ за есента заради цветовете, които... Надявам се да ви харесва и да го пресъздадете. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!